Здравейте, аз съм Георги и днес ще ви покажа как да качим обява и да я направим по-привлекателна за работодателите. Първото нещо, което ще направим е да изберем кратко и ясно заглавие на обявата, което посочва нашите умения и дейности. Въвеждаме цена на нашите услуги, след което избираме категориите, в които се намират те, в този случай видеообработка. В описанието, възможно най-подробно обясняваме каква е нашата дейност и какво правиме. Ето вижте как съм написал какво включва услугата, какво извършвам аз, с какви програми работя, защо да изберете мен пред другите конкуренти и контакти, с които могат да се свържете с мене. Добавяме етикети, които помагат на търсачката в самата платформа. Чрез тези думи хората, когато ги изпишат, вашата обява ще излиза на хората, написали тези думи. След това добавяме инструкции към купувача. Така улесняваме вашата работа, тъй като вие изписвате нужната информация, която трябва да получите и често задавани въпроси заедно с техния отговор и хората могат сами да ги погледнат, вместо вие да се ангажирате всеки път да отговаряте на всеки един по-отделно. Добавяте срока за изпълнение на вашата услуга и вече може да добавите снимки, които ще се показват във вашата обява. Ето такъв тип, който само от снимката може да се разбере за какво става на въпрос, са много, много полезни. Трябва да внимавате с формата на снимките, както виждате тук. Две от снимките не позволяват да бъдат качени, тъй като не са във формат JPEG или PNG. Така че това трябва да се следи, за да могат да са регламентирани снимките. В този случай имаме видео, важно видео, което хората да видят за нашите умения и може да поставим линк към вече качено и съществуващо в интернет видео. Можем да добавим и допълнителни файлове като CV или портфолио, което имаме отделно от това, което сме качили в платформата за допълнителна информация за хората. Можем да добавим допълнителни услуги, които са странични от главната, която предлагаме. В този случай са варианти, ако искаме повече от едно видео да бъде обработено и описваме какво включва допълнителната услуга, цената на допълнителната услуга и срока, който ще е отгоре за нормалната услуга. Съгласяваме с условията за ползване и когато тя бъде одобрена, ето така би трябвало да изглежда една добре направена обява. Снимките, видеото към обявата, цената, допълнителните услуги, описанието, подробно написано, информацията, която имаме за нашия профил, често задаваните въпроси, допълнителната документация като CV и портфолио, етикетите на обявата и така хората много по-лесно ще избират вас, тъй като нагледно имат цялата информация, която им трябва. Благодаря ви много за отделеното внимание и ви пожелавам успех!